имаме 15 кг жилетка. Която жилетка аз няма да махна цяла седмица. Което ме навежда на мисълта, че аз махнах няколко от сакчетата пълни с пясък. 10. 10 по 4 са 4 кг. Абе, да, някъде плюс-минус 10-11 кг ще имам на гърба ми. Целта на това предизвикателство е да видим всъщност дали след 7 дни аз ще имам прогрес в силата, дали ще съм свалил килограми или ще съм качил килограми. Или нищо няма да се случи. Единственото време, в което аз няма да нося жилетката, между другото отдолу съм с нея, е когато аз спя или се къпя. 7 дена аз съм едно цяло с тази жилетка. Малко ми е трудно да стоя. Вау, 10 кг са наистина много. Добре, аз вече съм в фитнеса и даже в момента си направих загрявката от 10 минути. В момента идва частта, в която ще направим първите статистики за това колко лицеви мога да направя без жилетка, с жилетка, колко набиране мога да направя без жилетка и с жилетка. И на седмия ден ще видим дали има подобрение. Добре, между сериите ще се почивам по една минута, за да може да... за да може да се почина, окей? Това е по-трудно, отколкото очаквах. Не съм ги броил, защото се опитах да се фокусирам да дам всичко от себе си. Вие ще сте разбрали преди мене. Сега, набиранки. Добре. Не очаквах да ми е толкова трудно. То само с носенето на жилетката ми е трудно. Добре, махаме жилетката. Пускам таймер, който аз ще чуя тук на слушалките ми и ще го синхронизирам, вие също да го виждате, окей? Да, започваме. Беше много трудно. Всъщност, аз не трябва да правя упражнения като набиранки, защото имам проблем с гърба. Може би някои от дните ще ви разкажа. Ще спочина още малко и отидем. Това е направо цяла тренировка, хора. Това подскок не беше много готен, защото забрах, че съм по-тежък с 10 кила. Вау! Добре, статистиките са следни. Не знам дали са добри или не. След 7 дена ще видим. Сега ще се опитам да продължа с тренировката ми, която е гърди и бицепс. И да, няма да махам жилетката. Също така, не знам какво ще правя с потението.
защото погледнато реално да аз са пътя, обаче жилетката са пътя. Така че дори да се сложа нова тениска, пак ще мириша на пот. Трябва да дали може да пере. Друга е. Първо, че не съм се събудил. Второ, че дори не съм загрял и тялото ми както е сковано, аз му слагам още 11 кг отгоре. Между другото гледам сутрин първите 30 минути да ми попам каква технология. И също така аз мисля, че не ви казах какво ям. Ето за вас, които ги интересувам, увесени ядки и две дози протеин. По принцип си слагам някакви плодове. Обаче вчера изядахме всички кивита с Йоана. Днеска нямаме никакви плодове. Добре, включвам се няколко часа. Ох, всеки път, като започна да снимам, ще чувате ох. Посъбудих се, обръснах се, не знам дали се личи. Направих си сутрешното загряване, разтягане на това. И също така се направих и азотния бустер. От всички тези продукти. В принцип по плана аз трябваше да отида и да... Вау, вижте колко вали! По принцип трябваше да отида да тренирам, но сюрприз, излезе Check Engine Light отново. Volkswagen, das Auto. Аз седя и си пия азотния бустер. И слушам някаква музика, мотивация и гледам и така нататък. Но просто се включвам. Защото исках просто да ви кажа, че като се взема камерата от задната седалка, буквално съм запахтян вече. От време на време усещам мускулната треска в гърба ми. Не знам това колко време ще продължи. Може би ще е цялата седмица, не знам. Но поне имам една хубава новина. И това е, че моите хора ми махнаха Check Engine Light-а! Но забелязвам, докато тренирам, е, че буквално седя е така, с двете ръце тук. Като Бейн, което не навежда мисълта, че сигурно на Бейн или Том Харди всъщност му е било доста тежко да носи тази бронирана жилетка по време на снимането на Батман. В момента приключих с първото ми упражнение. Доколкото усетих от килограмите, ми натежаха. Тоест, в момента съм си взел моите максимум килограми, които миналата седмица направих 6 повторения. Аз имам чувството, че няма да успея да направя 6 повторения. Не знам кое е общото между жилетката, може би с всички малки мускулни групи всъщност, което е доста голям фактор. Но, нека се опитам. 6 повторения. И това е едно от упражненията. Смисъл, изключително трудно е с тази жилетка. Явно наистина всички малки мускулни групи, които подпомагат да държат големите мускулни групи, са доста важни. В момента съм в последната част от тренировката ми, която е кардио. И реших да ви взема и в тази част от тренировката ми. В момента съм на 17-18 минута и всъщност с тази жилетка искам да ви кажа една голяма изненада. Много по-трудно е. Знам, не го очаквахте сигурно. Също друго исках да кажа е, че може би утре вие ще разберете от рехабилитацията, на която ходя. 40 минути по-късно. Не знам дали виждате нещо. Че аз не трябва да съм с тази жилетка. Аз не трябва да съм във фитнеса. Защото преди половин година ми каза доктора, че имам 3 дискови херни и че аз никога повече не мога да дигам тежести. Защо ви го казвам това? Не търся съжаление. Както казах, от преди половин година, даже повече, т.е. ко бях от тия ютубърчета, дето да ви казвам: "Оу, приключи ми кариерата, оу, моля ви, харесайте видеото." Щях да съм го направил отдавна.
погледнато реално, няма да слушате никой. Ще следвате мечтите си, въпреки всяка една трудност, ще адаптирате спрямо ситуацията и ще направите нужните промени, за да продължите да осъществите мечтите си. Това исках да ви кажа. Току-що закопчах якито и осъзнах, че изглеждам си, но имам бъб. Аз тази дума не мога да я кажа в YouTube. Но да, не знам как е по-добре да се запучан или разпучан. Току-що някой ми открадна количката. Трябваше наново да се слагам нещата. Добро утро на всички. Днес е четвърти ден и се оправям за фитнес. Вчера беше off и време за почивка. Не знам колко съм си починал, като все пак съм носил цял ден жилетката. Вчерашната рехабилитация, всъщност аз в момента съм изключително скован все още. Поне вече не ме боли толкова гръбначния стълб. Обаче, същевременно... Същевременно имам чувството, че съм проформен. Някак си мускулите ми стоят повече и повече, не знам. Може би си въобразявам, може би наистина изгарям повече калории, отколкото трябва, защото аз наистина не се чувствах раменете вчера. И даже когато правихме вендузите тук на раменете, Миро ми каза, че наистина съм много по-зле, отколкото преди, както и трапеца ми тук. И аз наистина усетих най-много болка там. Смятам, че жилетката има огромен ефект върху малките мускули, т.е. тези стабилизиращите мускули, където и да са в ставите. Било то тук в раменете, било то в гърба и така нататък. Мисъл, освен че се чувствам скован и с мускулна треска, се чувствам наистина по-силен. И все пак ви казах, наистина се чувствам, че следно мускулите ми са по, как да кажа, изразени и твърди, защото може би се напрягат много повече. Няма да снимам днес тренировката ми, защото вече ще умрете от скука. Така че ще се видим по-късно днес. Момента е 7. И аз излязах от банята. Което означава, че аз не съм си носил жилетката около час, час и нещо. Защото бях около 20-30 минути банята, после докато се облека, трябваше да свърша нещо на лаптопа и отделно спучинах 20 минути, окей? Но, имам апдейт за вас. В момента смятам да си направя вечеря. Имаме пиле, смятам да го вкуся, да го опека. Може част от него също да планирам, малко, няма да прекаляваме. Също така смятам да си направя и салата. Честно ви казвам, няма нещо по-хубаво от това. Да си направиш една вечеря и да слушаш някаква джаз музика или стара чалга, така ретро чалга. И също така съм си написал някакви неща, които така през деня ми хрумват, обаче камерата не мога да я взема, защото или върша между друго, или нали. Съм записал плюсове. Гърба ми е много по-добре след вечерешната терапия. И също така, като слагам жилетката, буквално вече като я сложа, искам, просто слагам жилетката, в смисъл не я усещам. Другото нещо, което съм си написал е, че изключително голямо напрежение, да, имам в гърба, окей, ясно защо. Но и също така имам и огромно напрежение в краката. Мисля, все едно са ми подути краката. Просто ги усещам хипер изтощените и имам чувство, че прасеца ми е пораснал. Кой не иска по-голям прасец? Но да, исках просто да ви кажа на здраве. Това е нашата вечеря. Заповядайте и ще се видим утре. В момента се включвам след тренировката ми, защото мисля, че съм свалил жилетката, защото като се прообличиха свали. Вече не я усещам на мене. Няма значение. Взех ските, защото вече имаме снег в Софията и също така отивам към Декатлон, за да се взема нови очила и може би ще оставя ските, ако трябва въобще нещо да се оправя на ските. Реших преди да отида до Декатлон да дойда до IKEA, защото имат едни много ефтини лампи. Искам да взема една за кухнята. Току-що се качих с ескалатора.
и осъзнах колко е дълга IKEA. Я забравя, веднъж бяхме с Илона тук и направихме мисля, че 5000 крачки, което са почти 5 км. Сори за пресвяпкането, но в принцип дойдох за тази, обаче мисля, че не е много светла. И затова мисля да взема ето тази. Седнал съм в някаква сауна, ви казвам. Аз направо ще колабирам. Махаме за 2 минути. Направо ми се стича под погода. Тениската ми е вода. Отзад също съм вода. Нямам друга тениска да се сменя. И сега отивам към Декатлон, за да си взема вече очилата. Мисля, че не съм единствения в секцията за ски. Значи хубава. Вау, аз наистина вънка като вали в момента с някакви въобще не ми блещите на очите. Значи хубава, аз в момента прекарвам времето на живота ми. Просто. В смисъл това е колко по-добре може да стане. Перфектните кюфтенца на IKEA, свалям килограми, имам нови очила. Не знам какво повече може да поискам. Надявам се утре да отидем на ски, ще видим. Утре е моя off day. Не знам колко ще е оф, като ще ходим на ски. За тези от вас, които са карали, знаят, но за тези от вас, които не са карали, знаят, че е изключително изморително. Но да, все пак утре е оф и в неделя нямам търпение да видим резултатите. Еми... Изяхме. Между другото забравил се хвана. Вчера си купих нови щеки. Защото другите са тотал. Сега е момент да си признание. На мен всъщност това не ми е първото спускане за тази година. На ски. Обаче беше на затвора, не? А родителите на Ивана подариха някакви мега яки апарата. И... Да, един ли вече съм се отпрежна. Но ще видите колко е чипа. Не знам колко ме чувате. Но се надявам да ме чувате. Свидето е много яко. Аз винаги съм искал да карам в такова време. Мисъл, като малък съм карал, но от години не съм. Опи. Тук малко липсва снег. И тук липсва малко снег. Ала. Ай! Ай! Първо впечатление от една минута спускане. Усещам, че съм по-тежък. Дали ми тежи? Малко ми натежава. Все пак е 12 кг почти. Даже малко ми топли. Дали ми е некомфортно? Не. Имам други спекулации, че съм по-бърз, когато съм с тази жилетка. Но ще видим. Между другото забрах да кажа, че имаме раница и там имам около 2-3 кила. Ама айде, това не го считам. Вижте колко е мистично е хора. Ето какво е било. Аз казвам, има много хубав сняг тук. А тук какво е било? Опи! Я също паднах. Изключително готино е да дойдеш сам на ски. Мисля, че миналата година спрях на същото място. Даже не мисля, че ми това е абсолютно същото място. Ако не сте гледали това влог, може да го гледате. И...
културата на скиори и сноубордисти е мега яко, човек. Всеки е такова забавляен. Като бях долу, като се чекирах, буквално, нали, давам си карта, която ме е тук в якито. И виждам, това проверяващ езди, гледа е така. И аз викам, защо, и в същия момент сещам, че това ми е снимката, която съм си сложил. Свикам, ето защо гледа така. Между другото усещам, че газа ми е мокър, но това няма да ме спре от това да се извиня и едновременно вие да ми се извините, че ме направихте на нищо в коментарите. Така, добре дошли на Милка ревю номер 2, защото съм забравил вафлите Choco Wafer. Над 500 различни коментара сигурно имаше долу в коментарите на предишното видео. И за това как съм ги пропуснал. Ето ви. Чакайте, че нищо не виждам. Бу! Много светло виждате ви, бе. Не. Така ми е по-хубаво. Малко е замръзнала. Имаме различни слоеве. Одобрявам. Вкуса дали е на Милка? Не. На хубав шоколад е. Ама е вафла. Харесва ми. 9,3 от 10. Между другото, тези два, с които ще кажат, ти ни носи жилетката. Маняк. И не знам дали въобще в това видео казах, че може да използвате код RIFE5 за всеки един Jim Beam продукт, но да, може да използвате код RIFE5, по този начин ще получите 5% отстъпка, а всеки един Jim Beam продукт, по този начин ще подкрепите мен, по този начин ще подкрепите Jim Beam. Наистина съм ви благодарен за това, че използвате моя код. Няма да ви лъжа, помагате ми. Така, ето. Тя знае, че ме подкрепи, за това казва уху. Ако желаете също така да ме подкрепите и в YouTube, просто харесайте видеото, защото това е единственият начин да знае YouTube, че на вас ви е харесало видеото. И по този начин YouTube споделя на повече хора моето YouTube съдържание. Така че, просто харесайте видеото. Задължа се тъпни, да? Ето малко може да се закачат ските. Сега ще ви кажа нещо. Усещам обаче, че се измарям по-бързо. Не знам от кое. Може би е от жилетката. Не, няма как да е от жилетката. Ей! Първо каране за 2023-та. Let's go! Жилетката още на мене. Ти са ми впечатленията от жилетката. Ами аз не усещам хора. В смисъл, на моменти като ми се напопваха краката, тогава я усещах. Так? Иначе през останалото време въобще не я усещах. Добре. Седми ден. Много се вълнувам. Но имам няколко неща, които трябва да ви кажа преди да започнем с теста. Претеглих се, където виждаме прогреса, което е супер. Второто нещо е, че вчера бях на ски, както помните, обаче такава мускул не имах, след като се събудих, защото аз като се прибрах, буквално съм откъртил до 6 часа след обяд. Просто станах с ненормална мускулна треска в краката и в гърба. Може би не беше най-умното нещо преди да правим тестовете, да ходя на ски с 12 кг отгоре и раница, но ще видим сега дали ще имаме хубави резултати. Вълнувам се, защото това е един така персонален тест за мен и мисля, че и на вас ще ви е интересно. Ако ви е интересно, харесате видеото, но да, няма какво да мисля. Дай го правим. Не знам колко са. Ще почина една минута и слагам жилетката.
Не знам дали са повече или по-малко. Но със сигурност не ми беше толкова трудно, колкото първия път. Мисля, че е по-добре. Вие вече сте видяли, аз още не съм видял. Преди да продължим с набиранията, искам просто да ви кажа, че това видео на мен беше голямо удоволствие да го снимам. Надявам се и на вас да ви е харесало. Постарах се да го направя интересно, тъй като има доста излишни кадри. И както виждаме, имаме прогрес или повече повторения във всяко едно упражнение. Също така съм свалил килограми, мисля, че съм свалил килограми и едновременно мазнини, така че да, надявам се да ви е харесало видеото и до следващия петък.